Харесва ви, да, малко по-аматьорско, но това е схемата за развитие на българския футбол. Харесва ли ви младите момчета? Много, да, как да ми харесва. Харесва ми на всичко на мача. Просто да, Марица е Марица Пловдив. Няма то да кажем повече. Гола на Георги Трифонов хареса ли ви? Да, професионален гол, да, както го чувствам, така го направи, да, уникален гол. Няма какво да кажа повече, да. Според вас, Марица до година има ли сили да преследва нещо повече в групата? Да, много ясно, да. Затова все пак идва на стадиона. Да. А според вас, кой футболист ви направи най-голямо впечатление в второто по време? Сега точно не мога да ви споделя, но... Домовчийски? Ми харесват Домовчийски, той е от старата генерация, но ми харесва, че момчетата играят да се раздаят. И това е истината, трябва да играят всеки път да се раздаят. Има тактика тази матч. Очаквате ли Домовчийски да помогне до година още малко на Марица? Надявам се, да, той ще го знае, той е професионалист, просто няма какво да каже, да. Много е помагал на Марица, да, много е бил, да, винаги, да, до Марица. Уникалният капитан. А вие като фенове помагате всеки матч, каквото можете пеете? Както можем, да. Баща ми членски внос. Членски внос по една бира. По-добре ние като фенове. Просто фенове, да. Просто заболяваме. Браво е! Айде, давай! Давай! Червен! Айде, дай му жълбе, айде. Това не му показва, бе. После го Той ще знаеш, че момчета ви ще направи. те в селския севен. Селените просто дойдоха ни на гости. Айде, Алекс! Къде се му места, Алекс? Айде, Алекс, върти! Чили го в носа. Праскай, Алекс! Добре, няма нищо. Добре! Какви пари ще има в Фратрия? Те нямат един привърженик. Играят там в Албена, дето никой не ходи. Имат хората пари. Крумов град, какви са? Нам не кажи. Същото работа, но там поне в началото финта, винка, там ги поддържат съвсем. момчета. 200-300 човека на малите хора. Виж хора, при тях проблема е, че как продължи толкова дълго. Гришата се опитва в Ловеч, кой направи сега в Ловеч, има ли футбол? Няма. Разбирате.